свещеник, закрилник и треньор за десетки деца в неравностойно положение и лишени от родителска грижа. Вижте един разказ за алтернативата на кръста и спорта. Той е свещеник, човек на вярата. Всеки ден в продължение на 25 години проповядва Христовото учение в Благоевградския храм Света Богородица. Той е и спортист, треньор по бокс. Всяка вечер учи по-младите на непоколебимост, воля и вяра, но в победата. За отец Шевулев Божията обич е не само за пристъпилите прага на църквата, но и за онези, които най-много се нуждаят от нея. Децата без родители, децата с тежки семейни проблеми, децата от гетата. Всичко започва една Коледа в местния дом за лишени от родителски грижи. Ние носихме подаръци на децата традиционно и видях, че тия деца нямат нужда от подаръци само на Коледа, а искат внимание. Отец Шевулев решава вместо да им проповядва Христовото учение, да ги посвети в спорта. Почнаха да идват деца при мене и като работехме здраво, оформихме една много хубава група от дома, страхотна група. Всички станаха медалисти. Не скрива гордостта си от постиженията на своите възпитаници и признава, че за мисията му боксовите ръкавици са почти толкова значими, колкото и разхода. И чрез бокса също може да се постигне един особен вид смирение. А когато си дисциплиниран, когато си научен да се бориш, ти знаеш вече и можеш да се бориш в живота и да вземеш сам трудни решения, защото всичко това е в бокса. Защото това трябва в живота. То без тия неща ти не можеш да си пробиеш и път в живота. Живота ще те изтласка някъде назад. Отец Шевулев не проповядва в боксовата зала. Смята, че човек сам трябва да намери пътя към своя храм. Аз не обичам да агитирам на религиозна основа никого. Човек трябва да показва с дела как трябва да се държи. И те децата в един момент сами си идваха в църква и се помолвахме. Тренер, кога ще си в църквата, да дойдем, идват, палеме по свещичка, всички се молиме. Но никога не съм им проповядвал в този смисъл, в който много хора биха очаквали да го правя. Трябва на дело да проповядваш. Това е проповедта. Писателят Владимир Зарев е силно заинтригуван от разкази за делата на отец Шевулев. Решава сам да провери достоверността на историята за човека, към който децата се обръщат с думата тренер, а той му отвръща чедо. Остава поразен от срещата със свещеника. Отец Шевулев е изключително явление. Първо като човек, много интересен, много дълбок, и след това като свещеник. Един удивителен български свещеник, който продължава да просветлява хората, както е било това по времето на Възраждането. Зарев решава да напише историята на отец Шевулев и неговите деца. Лично аз бях зашеметен от нашия разговор. Мисля, че всичко, което ми разказа, ще стане един прекрасен, много интересен разказ. Няколко от нещата, които ми разказате, буквално просто са разказ. Те могат да влезат, те са литература, те са слово. Чрез бокса той им дава път, отделя ги от улицата, дава им перспектива, дава им възможност тези деца да имат бъдеще. Това е изключително безценно. Това беше нашата история за отец Шевулев. Писателят Владимир Зарев ще ни разкаже своята. С подкрепата на оперативна програма Развитие на човешките ресурси, изпълнявана от Министерството на труда и социалната политика, се надяваме тя да достигне до повече хора. Една история за вярата и спорта. Другата алтернатива.